Здрасти! Здрасти! Днес ще снимаме как е гаджетичка. Да. Тоест приятелска игра номер 2, част 2. Да, хайде! Абонирайте се за мен! И за мен. Даяна Георгиева се пише тя. В YouTube. Да, в YouTube. Хайде! Извинете! Сега! Казва гаделичка не. Аз сега ще я сваля на земята. Ще я помаля! Ще я помаля! Винаги я повалям на гаделичка. Халия! Няма и този път обаче да успея. Ще успея! О, благодаря! И Рита! Извинете! Извинете, ама ми трябва малко секундички само, че... Минутка! Хванахте. Извинявам се, че станах. О, запретте ли се това? Извинете, просто трябва да лягна върху нея, за да я помаля. И победа! Само да ви кажа, абонирайте се За нея, за нас двете. за нейния канал и за моя канал. Това е за вас. Да, клипа ни се получи добре. Получи се. Чао!